Така, празника на родство от моя роден град Казанлък се чества от много години. През годините относно концертните дейности смея да твърдя, че много малко изпълнители читави са били канени на този форум. Какво искам да кажа? Поканете поне 2-3 качествени изпълнители, дайте си парите община Казанлък, отколко да ми канете разни пенсионирани чалгаджийки, разни грачещи там гарги и разни ретро певици, които въобще са световно неизвестни и никой не ги познава. Дайте си парите за някоя по-известна певица, нещо по-така, организирайте се по-рано, направете го, за да може интересът да е още по-голям. Кому са нужни тия простоти, аз не мога да се обясня. И защо пък на празника на родата се канят чалга певици? То вярно, че поколението расте с тия просташки песни. Има и читави. Да бяхте поканили Емилия, примерно. Или някоя по-такава певица, която може да пее. То, какво е това? Аз думи няма, аз ако изляза ще пея много по-добре от тях. Може ли такова нещо? Пълна и тотална излагация. И чудо голямо, че Илияна Йотова, президентката на България, била дошла там на гости. Какво като е дошла на гости? Ще се наеде, ще се напи, ще иде. Сега да я постелим червен килим, че е дошла, ще каже, че е дошла някой звезда от световна ранг. Голямата работа. Ма я се спрете с тия глупости и да се оправите на цъфканите улици като Йовка в Казанлък, защото аз съм завършил от 95-та година, от тогава тия улици са точно така и изобщо не са поправени. Толкова години, 30 и кусор години стоят нацъфкани като Йовка. Може ли такова нещо? Посрещат тия туристи от цял свят, ще гледат тия улици, къде го имат и нещо. Вие и Танзания ли сте, какво сте? Айде стига суперлативи, че празника бил много хубав и не знам какво. Оправете си улиците, инфраструктурата, всичко, поканете читави певци, организирайте по-така нещата. И има пари в общината, щом се позволява да кани и Штари Джипси Кингс и т.н. По-добре по-малко и качествени изпълнители, отколкото много и някакви гарги гъргасмели. Айде, Мармайко.